само 2 минутки мисля, че имаме, за да ви кажа какво пише в коментарната ни рубрика на сайта btvnews.bg. Помолихме ви да коментирате и да кажете кои са във вашата лична класация най-рейтинговите и съответно най-одобряваните от вас български политици. Това на фона на вчерашното поредно изследване този път на НЦИОМ за водачите в листата на най-одобрявани и съответно най-неодобрявани български политици. Бойко Борисов е българският политик, който е харесван най-много от българите, следван от президента Росен Плевнелиев и с 66% много над тях всъщност е Кристалина Георгиева, но тя така работи извън територията на политиката в България. По-скоро за експерт се приема. Факт е, между другото, че тук се е превърнал за и против Бойко Борисов в нашия форум в btvnews.bg, където сме ви дали възможност да коментирате изобщо всички теми от предаването. Иво, който разбирам от това писмо, живее в Съединените американски щати, казва: гледам предаването сутрин и си мисля дали е вярно това. 10 признака, че си българин. Родителите се грижат за детето си, докато навърши пълнолетие на 48 години. Носиш анцук с 5 линии и надпис Адигас. Вестникът е предмет с двойна употреба. Единственият по-лош от политиците е, цитат, това... Мога ли да го кажа? Да, то се вижда. Това П.Г. Бербатов, дето пак не можа да вкарам. Ходиш на вилата, за да работиш вместо да почиваш. Ако бутнеш някого на улицата, кажеш опа. Смяташ метрото за най-голямото постижение на цивилизацията. Отнася се положително към подозрително към банкомати, изобщо всякакви врати с фотоклетки. Гледаш новините, за да не изглежда, че си говориш сам, псувайки. На всеки вид отговаряш: аз той го знам, ама по друг начин. Оставете бате Бойко да работи, бе хора, стига сте критикували. Тук надолу ни пишат: никой не е пръв по рейтинг.